Здравейте, потребители от YouTube, аз съм Mario Gaming Production. И да, това е следващия клип на Minecraft. На Let's Play Minecraft. В този епизод мисля да отидем там в една дупка, пещера, както искате го наречете. Да, ще отидем там и ще разгледаме, можем да намерим Iron. Да, но преди това ще легнем да спим. Да, изпуках си пръстите, е много яко. Да. Да направим торчове. Това аз имам. Ще си взема малко, така. Да. Ще отидем. Само да видим на какво играем. Оп, на нормално, добре. Това е нормално. Да. Обаче ако има много кол, няма го събирам. Защото тук навън имам достатъчно. Да. Да. Гледам какво има. Чувам скелети. Оп, има цели. Oh no, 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 fuck you. Fuck you, bitch. Да. И тази пещера е готина. Чувам крипър. Така, окей. Да осветим много. Да, тук няма нищо. Ще оставим торчовете, за да знаем откъде са минали, откъде не. Да. Тук няма нищо интересно. Както казах, няма да събираме много кол. Виждам зомби долу. Fuck you, зомби! Какво става, брат? Умирай. Браво. О, не. Още не. Малко ми лагна. Да осветим малко. What the fuck? Окей. Баси голямата пещера има тук. Ама няма iron. Това е глупо. Виждам крипър и гъба. Мах се, бе. Окей, седно. Така. Окей. Как така няма iron, бе? What the fuck? Така си направим малко торчове. Ще разгледаме. Да, аз малко тук дойдох. Да. Къде се спална, бе? Мирга, бе. Окей, само на... Окей. Върви ми много гладко. Така. Тъпа пещера. Затова тук няма смисъл просто да идваме. Още колко ще има, бе. Натам има още нещо. Не, това е една глупост. Обаче на тук може да има нещо интересно. Да, нищо няма. Тук идвахме. Да, ще проверим дали има нещо отново пак тук. Няма да събирам кол, въпреки че той ми дава левел.
Не се нуждая много от левел, защото още нямам айрон пък. Окей, няма нищо, просто да излизам от тук. Какво е това? О. И сега тук няма айрон. Разбира се, как ще има айрон. What the fuck? Окей, да, торче пляс. То. Сте толкова. Ще събера малко кол. За да имам. Така, надявам се миналите два клипа да са ви харесали. Окей. Нагоре има нещо. Я проверим. Така. Окей. Вие може да не виждате, но аз виждам. И пак няма айрон. Ето тук, да. На същото място. Добре, защо няма айрон, бе, малко? Да. Да се връщаме откъде бяхме дошли. На малко кръсъм. Така, имам 22. Cool. Това е cool. Така. Явно ще трябва да си направим ние мина. Ето е мина. Така. Окей, go. Докато не ми скруши кирката и спирам с клипа, защото не ми занимава да копая. А пък ще снимам после на... Не знам аз. Може би няма да снимам, защото съм... Защото утре сме на даскал и трябва да учим. Нямам толкова време. Най-вероятно утре снимам нов клип. И да. Само да видим къде. Да. Така. Окей, не разбирам на кое ниво съм. Да, 66-то. Видяхме. Така. Доста копане ще трябва, затова не ми занимава с това. Така. Както и да е, другия епизод ще продължим с това. Това, само това повтарям. Окей, другия епизод ще продължим с минка. Сега мисля си направим на ферма.
малко. Ето. Така. Окей. 12 би трябва да... Така, за това не помислих. Аз нямам айрон, така че няма да си направя кофа. Аз ще ми трябва вода. За това. Да. Така. Ще се върнем да копаем малко, за да видим дали ще намерим айрон. Така да. Така, малко ми бъгва и виждам вода долу. Не знам какво значи това. Може би има вода. Малко по-надолу. Много рано така е. Оп. Да. Наклонила сме. 56-то, окей. Чувам зомбита. Мама ти. Ей, разбере. Супер. Това трябва да запиша някъде. О, мага, абе. Rage quit. Трябваше да си направя кирка. И не бъде станало вечер. С това ще легнем да спим. Така лягаме. Бам! Добре. Готово. Трябва да само... Ама да не си. Така. Now we can go to explore. To mine. По-точно. Тей. Окей. Намерихме 2 айрон. Дано да е повече. 1. Yes. 3. 4. Окей. Достатъчно айрон, за да си направим кофа. И чувам адски много зомбита. И някакъв страшен звук. Така. Бам. Така. Сега да изпечем айрона. Опа. Всички тези глупости ще ги оставим тук. И трябва ни дърво. Нямаме. Сега да видя само как се праша дърво. Ама дърво. Фенсове, т.е. вратички. Неки. Май така беше. Не знам. Тая версия май беше. Но окей, ще да се превържи стоко. Така. Окей. Готови сме.
Мисля, че това е предостатъчно. Така, изпеко се, ела тук. No. Това сега. Малко се бъркам. Бам. Тук мисля да... Окей. Окей. Така. Да. Ето. Не, може би така. Ще похабим по-малко. Ще похабим по-малко огради. Ето. Така. Воу. Много голямо го направих. Окей, бравото ми се чупи. Това не ме интересува. Така. Сега горе-долу. Окей, сега. Дали почне да правим вече. Така. Така мисля, че е добре. Ще направим така. Да. Не, всъщност за какво чупвам този дът? Просто ще направим така. Обаче водата е надалеч. И затова ще вземем тук. Така. Оп. Готови сме. Ще направим безкрайен източник, за да не претичаме така. Окей, тук има кол. Понякога има и айрон. Окей. И така. Още ни трябва още малко. Още ни трябва още малко. Окей, аз самия не разбрах какво казах. Така че... Окей, не мога да тичам. Трябва да шапнем. Сега... Да, готово е. Ами то всъщност това би трябвало да е горе-долу добре. Ще направим така. Окей, готови сме. Камар. Така. Сега ми трябва малко камък, за да си направим
Ама аз забравя да си направя. За да си направим мотика. Добре. Така. Не, обратно. Окей, аз много ги бъркам тези шитни тук. Добре. Ставим градките така. Окей, вратата, портата и както искате го наречете стана бяла и затова това е много гадно. Вижте колко добре ми седи, ама много ми пука. Да намалим малко звука. Мисля, че е по-добре. Да. Сега ще го направим в такива... Сеща се? Да. Да отидем да вземем сидовете. Така, първо да вземем оградите. Окей. Готови сме. Ето ви сидовете. Със сигурност няма да ни стигнат, обаче всъщност може да не стигне, да, не знам. Ще видим сега. Не, няма да ни стигнат. Както и предполагахме. Окей. Да не слагаме така торче. Не знам дали е истина, но съм чувал, че смисъл, като гледах как другите играят Майнкрафт, снимат, нали, клипчета, геймплей. Някои хора слагаха така торчове и казаха, че хем предпазва от да идват зомбите наблизо, хем помага на сидовете да растат по-бързо. Окей. Така е достатъчно, май. Да. И да, това беше от мен, потребители, приятели, все едно. Да, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. И коментирайте, оценявайте, абонирайте се, ако искате. Да, надявам се клипа да ви е харесал. Това беше от мен. Mario Gaming Production. Да. И да, това беше от мен. Довиждане.